Хит, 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 хит. Да, успях надо. Тръгна, тръгна, ето. Това се следи от лайноят. Здравейте, твичери! Днес е време малко за пастъров риболов. И ще го направим този път в градска среда, нещо малко по-различно, което не съм правил отдавна. Ще ви покажа с какво ловя, с какви тъкъми и какви примамки използвам. А дали ще хванем риба, никога не се знае. Това му е интересното на риболова, защото никога не знаеш. В повечето случаи не хващаш риба, но когато хванеш е голяма радост. А винаги има изненади и може да те изненада нещо огромно на места, които не си предполагал. Хайде сега да отидем и да тестваме. И не забравяйте още самото начало да щупите с край бутона, момчета. И вие, мили дами. Е, там виждам, охо, има риби, хора, има риби. Виждам три риби, хора, три риби. Ще ги пробвам от тук, отгоре, ще ги пробвам на силиконче. Когато е студено и се влива студена вода от разтопения сняг, рибите са мумни и не искат да взимат на нищо. Тогава слагате нещо, което е малко и фин. Е, става майска муха на Savage Gear. Не е май, но би трябвало да свърши работа. Волфрамова глава, залепена с каникулит. Рибите не проявяват никакъв интерес, хора. Или ме виждат, или има още много рано да кълват. Оп, хванах една, хора. Хванах една. Ето го първото рибенце, виждате, че то е било хващано и друг път, даже окото му е леко обезобразено. Окото му е леко обезобразено от тази страна, от тази страна е нормална пастръвка. Време е да върнем рибката обратно. Както и предположи, хора, рибите са доста наплашени. Не трябва доста да чоплите с някакви червейчета, малки неща, за да ги провокирате. Може би по-късно ще ги пробваме на воблери, но за сега няма успех. Воденето на силикон става последния начин, все едно изтичате за скобар. Ако не сте изтичали за скобар, това става последния начин. Е така правите с въицата и опипвате периметъра. И съвсем леко оставяте течението да го влачи, така все едно естествената им храна, която се влачи по дъното. Не винаги работи, но за мудни риби в ледена вода, снежна, аз ползвам най-малките силикончета на пиперинг в такива ситуации. Ако рибите са големи, ползвам фишове или вакарела на Джаксън, но просто си трябва някакъв силикон. Независимо какъв, може да ползвате и ларви, и каквото имате под ръка. Сега отивам на следващото място. Въпросът е, че рибите виждат и трябва да видя откъде да подхода най-добре. Така че да не ме видят и да успея да дръпна още някоя. Значи, хора, в момента вълната е ужасяваща, защото всички, които акат рано сутрин преди работа, акат в този канал. Няма канализация и не мога да си обясня как има хора, които ядат риби от тази река. Поне ги пускайте и внимавайте куките да не ви будат пръстите. Ако изядете риба от тук, коронавируса ще ви се струва като леко кихане, хора. Познавам трима умрели. Т.е. познавах трима умрели и един с 40 градуса температура, който стои година и половина. Така че не изяждайте мечтите си. Като ме питате какви очила си изберете, е тая кафява или жълта леща е много подходяща. Кафявата или жълтата леща е много подходяща точно за такова време, хора, и може да видите рибите дори в мрачно време с тях. Хит, хит! Ето я и втората рибка. Виждате красиво балканче. Красиво балканче за рибител. Е, няма толкова красива риба, хора. Като картинка е, като картинка. Горе-долу с размерите на стикерите ми е. Буквално с размер на стикер е тая рибка. И не искат да удрят както в момента, само да я върнем.
Използвам и такива блесни, които са 2-0. С издължено листо за течение може да ползвате и другото листо. Но става въпрос, че искат нещо много дребно, за да удрят изобщо. Ще си го помислят за парче лайно на тоя шит ривър. Няма парцалче. Е, там виждам още няколко рибки през очилата, не знам дали... Да, ето вижте каква е разликата с очилата и без тях. Не знам дали може да се види на камерата, но е там има няколко рибки. Да, е там има една голяма. Тя се е ударила странично. Оха. Ай, това, хора, вече е тлъст хубав рибок за тука. Виждате каква хубава окраска. Перфектната рибка. Помежду другото, не е много безопасно да идвате тук. Един познат е дошъл за риба тук, видяли са го полицаите и са опорили тестове за наркотици. Не знам дали са го затворили за 24 часа. Хайде да връщаме рибката обратно. Изпробвам сега 5 см suspending wobbler, който ще се опитам да задържам в течението. Да видим дали ще ги провокира. А, там има плъх, хора. Е, сега ще мина покрай мен. Е, там, е го е плъх. Виждате ли какъв? Скри се в една дупка. Ето го, ето го, даже си в момента. Ей, скри се в дупка. Изрод. Огромен плъх. Е, в една тръба, хора. О, хит. Та, даже имах и удара, хора. Ето го. Та, успяхме да хванеме и удара. Ето го пастървето. Бият се странично. Не, хванала се отдолу. Страшно красиво я маме. Страшно красиво я маме, хора. Много красива рибка. Хей. Пускаме рибата. Стол ги нацелихме. Хватката е да не ви видят. А, видим се. Ох, удари! Удари още една, хора. Като котки са. Ето там, ако виждате, има плувка. Това се следи от лайноядци. Така ги наричам аз. Лайноядците. Много гадно се е запушило там, иначе е там 100% има риби, но ще ме видят. Сега ще се пробвам да хвърля. Нарочно съм сложил дълбоко газещ воблер. Ще преметна тръбата, така че да може воблера да слезе, понеже е с по-голяма лопатка. И все пак да направя някаква проводка преди да мина тръбата. Да, ето. Успях, но няма удар. Иначе системата сработи. Е, така хвърляте. И воблера се вкарва точно в работна дълбочина, където трябва. Тръгна! Ето! Видяхте? Винаги трябва да експериментирате и да прилагате хитрости, хора. Това го видяхте. Live Dead се вика на живо. Его, дълбоко газещия поинтер. 49 са сменени куки. Сменил съм куката, защото го ползвам и за големи риби тоя. Гледайте как го е налапала. Тая паструвка е като Мия Калифа. Взела е и двете куки уставно, въпреки че е малка устичката. Точно за това харесвам спининг риболова, защото трябва да вкарате доста мисъл. Примерно, ако не го бях измислил тази система да метна през тръбата с дълбоко газещ воблер, щях да отида преди тръбата, рибите да ме видят и да се изпарят и въобще и да не хвана. Така че освен да имате голям набор от примамки, трябва да мислите как да ги използвате. Не всичко е в това да имате ловиста примамка, трябва да знаете точно кога и къде да я ползвате. Това е най-важното нещо. Иначе имайте много примамки, имайте добър набор, но
разлавяйте ги преди да купувате нови и вижте просто къде коя ще ви свърши работа. Продължаваме. Ето как става изтичането. Подавате и оставате линията, трябва да е винаги опъната и подавате така, че течението да отнася примамката със съответния грамаж глава, разбира се. И се получава е това нещо. Водата промени цвета си и вече стана доста по-мътна. Това означава две неща. Или е влезнала студена вода, или ще се цепи да кълве. По-скоро винаги е по-лошия вариант. Водата, както беше кристално чиста, изведнъж стана яко кал. Даже и е там се вижда, че тече кална и май-май риболов приключва. Хубаво водата да е мътна, но в момента е боза, както обичат да казват някои колеги. Нищо, получи се хубав риболов, набълхме десетина риби. Сега ще се пробваме там още един вир. След това ще сляза малко по-надолу да видя какво се случва. Дали е стигнала матилката до там, но точно като извадих тая риба, след това беше яката матилка. Това е, хора, риболова приключи, реката стана яко кална, рибите в такава боза кълват, но много трудно, трябва да упорствате много, за да извадите една такава риба и се случва доста рядко. Такъвните, които използвах, са Full Range 1.7 на Тайлок, лайт въдица, въпреки че е доста фастова, не е от най-лайтовите, въпреки малката си акция, е доста стегнат строй и позволява да бори и големи риби, затова ми допада. Не съм много по лайт риболова. Унитика 06 Short Game, това, което е плетеното влакно, и 025 фурокарбонов повод, за който ще оставя долу линк в коментарите. Там може да видите линк за всичко. Макарата, която използваме, Дайва Сертейт, подходяща за този вид риболов. И общо взето, това ви доставя голямо удоволствие дори с малки риби. С големи вече е невероятно. Но с такива такъми масово колегите преминаха на лайтов риболов, защото в България не останаха много големи риби. Но това е на път да се промени. Ловистите примамки, които използвах, ще оставя долу линк в описанието. Също може да ме подкрепите и на моя сайт twitchfishing.com и да си купите яките брадати бандани. Ако нямате брада, разбира се. Ако имате, и разгледайте сайта, има доста интересни неща. Твичери. Верно ли? И от твоите неща се запалих по спининг. Аз 8 години не бях ходил за риба. Гледах малко на. Ти къде си учил във Вин? Математическата. В МГЕТ. Да. А преди това? Пет. Всичките им приятели бяха там от МГЕТ. Ама ти говоря, ти е набори 8, 2, 8, 3. Не, аз съм 90-те. Това до Славия, то спортния комплекс, там точно се минава това вода. Значи и там са ми казали, че има вече. Ами аз ми мисля, даже си има едно телескопче, в Юста, си взех 1,20 м, то нищо не става от него, брат, но можеш да го носиш навсякъде с теб. Да, и... пробай ги, там са ми казали, че имам, аз не съм ходил. Ходи, пиши ако има. Защото има, добре, но сега ми се видим. Аз, ще ти пиша там в канала.